яде само щафели, коприви и като изплёска неко толкова извинение, като полицейска шапка. Ако правилно ви разбирам, госпожа Зарева се изхожда на двора. Пак нема туалетна, елате да видите. Айде да отидем да видим. Аз обичам да говоря, като говорим да го потвърдим с истината. Елате да видите. Ето туалетна, гледай, това може да е туалетна, може да... Това ли е туалетната на госпожа Зарева? Това не е за туалетна, бре. Кой е такова? Ето, така. Госпожо Зарева, къде се изхождате? Има къде. А реално къде се случва? Са къде. Да, бе, Казва на улицата. Бе, няма такова нещо, бе. Нямате туалетна. Какво като нямам? Какво като нямам? От миналата година от тук прас беше това невързано и ето тук си изхожда и аз като се пнах, казах ти яде само коприви щавъл и то като фуражка, полицейска фуражка, като изтропости, като се спразнах, те тук имам изместна костица на работа. От нейното изпражнение ви се измести работа. От тому се спразнаме, са кравите прибират. Така. Ти си само за лудницата, бе. И това, че стане, че те откарам лудницата там да... там да те лекуват. Тя тук ми прегради.